Климатика работи? Пускай здраво, бате. Пускай ме, сега ще ме смажеш. Ма, тук е студена, бе. Де одиш, бе? Ето, момчета. Тягате искате до видео? От тотото. От тотото. Батко ми играта от Не съм от тотото. От Люлин и от център. Yes, baby. Най-позитивното нещо е, че просто турнето на всички нас върви повече от добре. Кажи само с главница, бе. С главница. Ето. Piano narveemo da manza gustoto, gustoto, faceva e като изкуството. Фащаме бързо, водка с спири, а кой няма си да прави каракири. Как сте, банда? Ръцете горе всички. Намираме се, разбира се, в едно прекрасно място там, в Аглита също, разбира се, където свети. Какво правиш ти, бе? Днеска много горещо. Днеска какво? Много горещо. Тук ти стърчи един косъм. То бял. То бял, да. Бял. Опитваме се вече от около 3-4 години, 7-8 даже някъде там. Лео, кажи пръпосмокачка на хората и да се свърши. Пръскопкачка. Още нещо? Възглавница кажи. Възглавница. Пожарогасител. Пушокрасител. Виждате ли какво преживявам с този човек? Вярвам, че тук има също туристи и вече говорят български. 8-10 години не мога да се научим. 12. Все така си е сладък, бе. Все си го обичам, бе. Напрежението изчезва, късмета на нещастието при сето се изплезва. Щом ти е каснало птичето на рамото, в ритъма на танца движи се тялото. Решението е вярното, взимаме го цялото, всичко направено е абсолютно правилно. Ха-ха-ха, точно така, нека да върви по вода. Абе всички, кажете о-о-о-о-о-о. Аз съм човека спасил от твоята мечта. Ама сета, брат, самолет и втора ръка. Мама, искаш огънче, искаш пиво. Не пия, тютюна ми е на Димитър Димов. Господи, кажи ми как да я опаза. Като е до мене, разпроява и се аза. Че друго вече няма да си купя от теб пиза без пари. Но вече няма драма, що ми дама да гледаме встрани. Повече ли е и сладкото ще започне да ти горчи. Инстаграми, месенджери, половини не пречи. За такова като нашето нещо няма. Написани романи, по-филм на си въобще няма. Малки големи екрани, не се купува и не дам под